Процесът на смяна на валутата е сложен и преминаването от лев към евро буквално за ден създава предизвикателства. Хубавото е, че вече 20 европейски държави са минали през това, така че българските власти има от кого да почерпят опит. Навсякъде е имало притеснения, но скоро след това ползите стават видими и одобрението за еврото сред хората се покачва. Последната държава, която прие еврото от 1 януари 2023 е Хърватия и там също всичко премина гладко. Най-големият страх, че стоките и услугите ще поскъпнат ударно и този път не се сбъдна. И данните ясно го показват. През януари и февруари в Хърватия отчетената месечна инфлация остана много под 0,5%, като се засича основно минимално поскъпване при услугите. А в България, където сме свикнали с фиксирания вече над 25 години курс на лева, еднократният ефект може дори да е по-слаб.